Това е България, търси талант, а Теди търси талант. Тан-дан-дан-дан, тан-дан-дан-дан, тан-дан-дан-дан. Здравейте, аз съм Джони Млечният гъс. И сега, Не! Добре. ще серя мляко. На 12 години съм на другото. И ще се дигам на ръце. Нямам място тук. Това беше от мен. Джони Млечният гъс! Здравейте, България търси талант. Аз съм журито и сега... Не знам. Ще пея докато пия вода. Фейо. Чакай на ново. Голям фейо. Отново фейо. Ти си дисквалифициран. Чакай да изчиста сцената. Че някой се подхлъзне. Кой, например, Джоче се подхлъзне. О! Май бях аз идиотът. Някой като тебе. Дай. Сега съм аз. Не, да, точно. Сега следва аз. Азът. И, дами и господа, човекът аз. Къде отиде, бе? Хайде, бе, човек аз. Сега ще направя магия. От тази глава ще се появи тяло. Чакай, цяло да има копче. Алелуя! Ага, най-сетне. И нещо друго ще ви покажа. Зунглирам с една топка. Никой не може. Аз съм шампионът. Бегай, айде. Здравейте, YouTube, аз съм Теди, сега съм журито, сега идва новия талант. Идвай! Жено, угаси лампата в мазето. Сега ще ви покажа номера с карти. Така. Ето този номер. Фейл! Опа. Не, Дисквалифициран искам си. втори шанс. О, Искам добре. втори шанс. Ето и Цецка. Къде си бе, Цецко? Последният талант. Фил. Тя е последният А, добре. талант. Влез талант номер последен. Дема! Хайде. ДБ! ДБ! Така. О, what the fuck? То заби картите в тялото ми, вижте, сами, ето. Но си вижда ръката. Добре. Следващия талант. Здравейте. Сега ще ви кажа изкусен дъжд. Теглите. Да бе пръсте. Вали дъжд. Вали дъжд. Юпи, вали дъжд. Браво, ти си магиосник, дисквалифициран си. What the fuck? Не бе! Идиот. Здравейте, жури, аз съм Теди. Сега идва Берти. Той не знае какво ще е. Брейкър. Да, браво, дисквалифициран. Ей, този номер... Добре, дисквалифициран си, хайде, изчезвай от тук. Ди, паша, хайде. Човеке, сега ще ми излезе ниското. Теперутка! Чакай да видя. Бързо, че няма да държа. Бързо. Много си силно. Избягай ми. Хайде, чао. Последният участник изчезна. Довиждане, това беше.